Здравейте, машинки! Здравейте! Продължаваме с нашата поредица чуждестранни мистерии и загадки и ако случайно сте пропуснали останалите ни епизоди, може да ги видите горе дясно и не ги пропускайте. А сега ще ви разкажем една история, която не е толкова известна. Този път с един влак, който казва, че бил призрак. Така че ако ви е интересно, останете с нас до края и не забравяйте да слагате лайкове нагоре и ако не сте се абонирали, да го направите. На 14 юли 1911 година железопътната компания Занети планира да направи първото си пътуване от луксозни влакове, които да обслужват богатите на Италия. Планираният маршрут преминава през живописни местенца и през най-дългия тунел, построен в Европа до този момент, разположен в планината Ломбардия. Интересното в случая е, че влака е тръгнал, но никога не е стигнал крайната си дестинация. Също така не е имал катастрофа, нито загинали, но пък няма и намерени хора, а просто изчезва. От този момент плъзват всякакви градски легенди и истории относно влакове призраци. Също се намират хора, които припомнят това, че през 1825 година е открита първата железопътна линия. Тя свързва британските градчета Дарлингтън и Стоктън. Местните жители не само не харесвали новата придобивка, а дори я проклели. Пожелали вагоните да пропаднат в дън земя, ада да се отвори и да ги погълне. А дали този случай през 1911 година не е свързан с точно това проклятие? В записките е отбелязвано, че първите часове от пътуването са минали напълно нормално. Всъщност, заможните пътници похвалили много компанията и казали, че много им е харесало. Но нещата станали много странни, когато влакът навлезнал в тунела и изведнъж той просто не излезнал от другата страна. Тогава всички много се зачудили какво е станало. Разбира се, тълпата от зяпачи били силно разочаровани от факта, че влакът е изчезнал мистериозно. След дълго чакане репортерите започнали да си измислят какви ли не легенди. Например, че влакът е аварирал, станал някакъв инцидент и като цяло не е могъл просто да излезе от тунела. Но пък замислете се, няма как този влак така изведнъж да аварира и да не остане нищо от него. Тоест този тунел като се влезне, той трябва да е там, каквото и да се е случило. Чисто, нормално, не говорим за някакви паранормални неща, той трябва да се намери. Властите организирали спасителна акция. Те започнали да обхождат целият тунел от началото до края и не намерили дори една частица от влака. Наистина доста мистериозно и просто ми е адски странно как това нещо се е случило. Напомня ми доста на експеримента в Филаделфия, където също така изчезва един кораб. Свидетелите разказват, че този влак никога не е напускал тунела. Той просто е влезнал вътре и никога не е излезнал. Разбира се, властите настояват да се каже на света, че просто няма как този влак да изчезне. Напълно разбираемо. И от този момент историята става още по-странна. След второто влизане на спасителния екип в тунела, те намерили двама зашеметени пътници, които били с много леки наранявания. Обмислили версията, че те най-вероятно са скочили от влака, тъй като са паникьосали поради някакви събития, които не са били ясни до тогава. В разказите си те отбелязват, че точно преди да влезнат в тунела са усетили вибрации и силен бръмчащ шум. А гъстата мъгла сякаш погълнала влака, така че те започнали да се стресират, да се паникьосват и решили следователно да скочат от влака. Аз надали бих скочила от движещ се влак. Все пак бих изчакала, така или иначе по един или друг начин края ще дойде. А хората, които са се заели със случая, са попаднали на странни разкази, които ги водили до затънтени улици. Един от най-старите разкази е написан от монах в Модена 400 години преди случката. Мъжът разказва за огромна метална тръба, в която се намирали много хора, облечени с странни дрехи. През 1845 година лекар в Мексико лекува група от 104 италианци в странни дрехи. Всички били в истерия, твърдяли, че са от Рим и са пристигнали с влак. А един от тези пътници носил кутия с цигари, на която пишело 1907 година. Друга информация от 1955 година описва транзита на влак някъде по железопътните линии на Заваличи в Украйна. Местен работник разказва как видял изведнъж от нищо влак да се появява и да прегазва пилетата му. Представете си изведнъж някъде да ви скочи нещо,
което да прегази примерно пилетата ви или някоя друга животинка и вие да сте свидетел на това нещо. Аз ако съм, най-вероятно след това ще ми трябва жълта книжка. В същата година, 1955, жителите на Пуна в Индия виждат влак пълен с пътници с демоде-дрехи. А пък през 1991 година странен влак се появява в Полтова, друг град, който се намира в Украйна. В Италия дори забраняват тунела и го запушват с камъни, заради всички тези неща, които варували около него. Интересно е дали пък не се е появил някъде и влак през 2000 някоя си година. За жалост не намерихме такава информация. Кой знае, може пък и да се появи някъде, дори и в България. Този мистериозен случай е накарал някои хора да започнат да мислят малко по по-различен начин. Т.е. да спрат да вярват в тези мистерии и да намерят някакво разумно обяснение на случката. Например, руският писател Николай Черкашин е разказал как според него представите за линейното време са остарели. По-скоро то се навива като нишка около макара и така миналото съществува паралелно с настоящето и бъдещето. Понякога обаче между нишките излиза празнина, която блуждае по все още неясни закони и може да поглъща хора и предмети. Така те изчезват и от реалният живот. 3 години преди изчезването на влака в Италия има мощно земетресение с епицентър в Месина. Според Черкашин, възможно било трусът да е предизвикал не само пукнатини в земната кора, но и във времето. А през тази дупка се твърди, че най-вероятно влака е минал в друго измерение. Интересно ми е, вие ако може да пътувате между измеренията, къде бихте отишли и коя година? А пък това може би обяснява факта, че той се появявал в различни години и на различни места. Може би обяснява всъщност. Разбира се, това са малко странни и фантастични обяснения, също като самите легенди. А дали да вярваме в тях или пък не, това е избор на всеки. Това беше епизода, надяваме се да ви е харесал и искаме все пак да благодарим на Ева Ангелова за прекрасната идея. Ако имате и други идеи като нея, споделите ни ги без да се притеснявате. Долу в коментарите. Случаят е доста интересен и като търсих информация нямаше кой знае колко в интернет. Особено чужди бяха статиите. Разбира се, имаше и в някои български статии, но изрезки от стари вестници, както и Ева ни беше споменала. Но наистина е доста интересно как се случило това нещо, как влакът е влезнал и просто той не излиза от другия край и съответно не са намерили нищо. Нали? И ще е интересно, ако случайно го бяха намерили малко в днешни дни, по-скоро се беше случило това нещо, може би щяхме да имаме повече доказателства, но тъй като е толкова години назад във времето са се случвали тези неща, така че единственото, с което разполагаме, са наистина отрезки от вестници. Да, другото, което е дали наистина това просто се е случило, тъй като някъде четах, че просто е фейк цялото нещо, но от друга страна пък наистина му свидетели. Сега това ще оставим на вас, в кое ще вярвате, дали това се е случило наистина или не. От тази тема се сетихме, че наскоро с Сафи гледахме един много готин сериал на Disney. Ще ви напишем, този път обещавам, името в описанието на сериала и ви го препоръчваме. Доста е готин и е лек за гледане. Така че в момента също излизат и нови серии. Може динамично да го гледате или да го изчакате примерно да излязат всички серии, за да може да го продължите, тъй като е много гадно да... е навързан доста. Да го изгледате до някъде и после да спрете и да чакате следващата серия. Така, доста е навързан с темата, тъй като там също има пътуване в бъдещето, в миналото и така нататък, но няма да ви разказвам повече от сериала, гледайте го. Надяваме се наистина клипа да ви е харесал и ако е било така, палчета нагоре, не забравяйте да се абонирате и то с камбанката. До нови срещи!